човекът като социално животно постоянно се събира с себеподобни. Понякога, за да се дели на бели и черни, на българи и американци, на работници и работодатели, и понякога, за да си помисли какво може да направи, което да бъде полезно за всички. Всички тези събрания са с цел да се направи полезно за делника неща. Но по празниците ние не се събираме, за да направим полезни за делника неща. А тогава за какво се събираме? Празникът е ден за припомняне на истината. Защото в нещата, с които се занимаваме във всекидневието, е важна ефективността, а не истинността. Но и в истината се появява нещо нередно. Истината разделя. Защото истината гласи точно определено нещо. Истината гласи точно този молив, а не някой друг молив. И зато и по празниците ние не можем да се събираме с хората, с които не гласим едно и също нещо. Не говорим за един и същи молив. Но освен, че истината разделя хората, които не гласят едно и също нещо, тя изприятелява хората, които говорят за един и същ молив, около който се събират по празниците. И така, те се разделят от другите хора. Освен, че празникът е за да се покаже истината, тя е и ден за припомняне. Според Платоновата философия, ако нещо си струва да се знае, душата го знае и преди да се роди. Но тялото, тъй като е натоварено с тяло, го е забравило. И затова се нуждае да си го припомни и да разбере кой е и в какъв живот е попаднал. Днес е 1 май или Ден на труда и на международната работническа солидарност. Ние, за да разберем точно какво е 1 май, трябва да си припомним начинът на достигането до днешните му дни. Основният проблем за 19 век бяха работническите права. Работното време не беше уточнено, критериите за работене, децата до каква възраст могат да работят, жените до каква възраст могат да работят и по-важното от това е заплащането. Като имаме в предвид, че заплащането на жените беше едва 1/3 от заплащането на мъжете, а на децата е още по-малко. Цялата история на 1 май започва с Филип II Испански, който през 1594 година издава кралски едикт, с който налага 8-часов работен ден, но само за някои работници. Тези някои работници са за тогавашните, да ги наречем, държавни работници. Те са били строителите, които работят по кралските обекти и инженерите, които работят в фабриките. Другите всички не са имали определено работно време. Благодарение на това се появява сиестата или обедната почивка. Филип II Испански въвежда сиестата и 8-часовия работен ден, като го систематизира в следния вид: да се работи 4 часа сутринта и 4 часа вечерта или след обед. Като попладне, когато вънка е най-топло, работниците трябва да си починат. Като това не го прави от любовта си към своите работници, а с цел да достигне по-ефективна и качествена продукция. Да работниците да не работят в топлото, по това време да си почиват и след обед да могат да работят по-качествено и по-ефективно. Движенията за работническите права започват да се появяват, да се усилват по време на Втората индустриална революция, като най-усилено се появяват в Великобритания. Доста селяни загубват своите ферми и са принудени да се урбанизират, да се приселят към градовете. През 1810 година Робърт Луен предлага 10-часов работен ден.
7 години след което, през 1817 година, той налага 8 часов работен ден, като го систематизира в този вид: 8 часа работа, 8 часа за почивка и свободно време и 8 часа за сън. Като той отново е с цел да намерят някакъв начин за поддържането и нарастването на ефективността и качеството на продукцията на държавата. През 1848 година се появява така наречената епоха Пролетта на народите. Там се появяват първите така усилени движения за работнически права и от успехите на което е достигането на 12 часов работен ден в някои места. Отново в тогашните царски, да ги наречем, кралски, тогашните държавни работи. Разглеждайки историята на 1 май, достигаме до историята на САЩ. Защото за първи път там се дава идеята за честването на Деня на труда и на работническата солидарност. Като през 1880 година САЩ бързо се индустриализира, с което и се появява така наречен от Марк Твен подзлатената епоха. Населението, обществото се дели на две части, на бедни и богати. И започва борбата за работническите права. От която първата организация е Рицарите на труда, която е една по-масонска организация, или така да го наречем, доста нелегална организация. Като на 5 септември през 1882 година в центъра на Ню Йорк организират тайно заседание. Тайно, разбира се, защото са масони, доста нелегално нещо правят, но въпреки това успяват да организират обществото, за да осъществят манифестации или така наречени от тях работническите паради. Те така го наричат. По този време и започва организацията на Американската федерация на работниците. Един от ръководителите му, Петър Мекуайер, в посещението си в Канада забелязва, че се организират там такива работнически фестивали. И с вдъхновение от тези фестивали той предлага 8 май да бъде честван като Ден на труда. И на 1 май 1886 година за първи път в световната история се осъществява стачка, която била организирана от Американската федерация на работниците, където правителството налага доста голямо насилие върху тези работници, искащи 8 часов работен ден. На 4 май 1886 година в Чикаго, в площада Хеймаркет, се организира работнически митинги, които работници биват потискани от армията, от полицията и дори правителството наема и охранителни фирми, които да потискат този протест. В този протест се хвърля една самоделна бомба, която все още не се знае от кого е хвърлена, дали от работниците или от потискащите протеста. Но по официалните данни се знае, че са убити 7 полицая, 4 работника и над 80 работника са ранени. Като убийството на тези 7 полицаи не се знае дали е осъществявано от работниците или от своите колеги. И всичко това се случва за 15 минути. На следващия ден, на 5 май, правителството арестува всички ръководители на такива работнически организации. Визирам Рицарите на труда и Американската федерация на работниците. Освен това, арестувани са 8 анархисти, от които 7 биват осъдени на смърт, които са убити на момента, и един от тях е осъден за 15 години затвор. След това започват вече да се организират международни организации.
например, първия работнически интернационал и вторият социалистически интернационал. Като вторият социалистически интернационал през 1889 г. в първия си конгрес предлага честването на тези протести в Чикаго и в другите площади. Като на 1 май 1890 година този ден се отбелязва в доста страни в Европа и в САЩ, но по нелегален начин. И официално, но само за интернационала, не официално от държавата прието, официално от интернационала през 1891 година е обявен за ежегоден протест от интернационала. Казвам, че е нелегален, защото САЩ тогава доста се мъчи да направи всичко възможно, за да не се празнува този ден. Като той дори създава един друг празник за 1 май, който всъщност не е почивен ден, Loyalty Day или другия Loyal Day, денят на правото, но той просто не е един почивен ден или работнически ден, което просто е с цел да отмени този празник. Дори един от тогашните управители, Уолър Кливланд, решава да обявява Деня на работника за септември месец, с цел да отдалечи от съзнанието на обществото тези майовските протести в Хеймаркет и другите площади. Както знаете, Денят на труда за първи път за официален празник се приема в Русия, като за първи път през 1819 година с голяма стачка в Варшава с 10 000 работника се отбелязва 1 май в Русия. Освен това и в Русия се появяват така наречените майовки, пикниците, осъществени по време на тези работнически дни и празници, които всъщност символизират излизането на природата, отдалечаването от обществото, отдалечаването от капиталистическото управление и подобни неща, с които и днес ги честваме. Но най-усилено борбата за работнически права се осъществяват преди Първата световна война, по време на 1912 и 1914 година, като се организират доста големи стачки по 400-500 работника в цялата страна. Като с разпада на Руската империя през 1917 година с Февруарската революция, за първи път официално в една държава се чества 1 май. Като в столицата Петербург Александър Киневски посреща манифестацията на Марсово поле, където има над 1 милион работници. Но цялостното кодифициране на празника се осъществява като болшевишката партия изцяло завземе властта в Русия или след Октомврийската революция, след което и налага всъщност 8-часовия работен ден. Както знаете, след превземането на властта от болшевиките в Русия, те започват да завладяват отделите от бившата Руска империя народи. Но и в тези народи се появяват граждански войни, които са направени умишлени, с цел да не са допусни на влизането на тази идеология в техните уж капиталистическо развитие начини на управление. Големите индустриални развити държави отричат тази идеология, защото при 8 часов работен ден капиталистическото управление не е доволно от продукцията и ефективността на тази продукция. Денят на труда и на международната работническа солидарност е един от най-важните празници. Аналитично на данните ясно става, че никой ръководител не налага 1 май за ден на работника от любовта си към работниците, а го налага от любовта си към продукцията или парите. Както и в началото казах,
Празниците са, за да си припомним истината. Да разберем кои сме и в какъв живот сме попаднали. Благодарение на майовките и на 1 май ние имаме възможност да размишляваме над това ние кои сме, в какъв живот сме попаднали, какво е 1 май, дали е ден на работническата класа или на работодателската класа, какво е всъщност, какво не е. 1 май е ден на работникът, когато този работник не е бил роб на работодателя. Когато този работник е бил ценен през цялата година, а не само за един ден. Но освен това, 1 май е ден на работникът, който е работил по достоинство. Единственото ми обращение към всички настоящи, бивши и бъдещи работници е следният: работете, за да живеете, но не живеете, за да работите. Желая ви един приятен ден и честит празник!